Добро утро, хора. Аз съм Фарминг България и понеже едно момче ме помоли да направя поредица на това как се развивам и реших да започна едно сейфче на картата Гейселсберг. Мапа мисля, че ви е познат. Ето това представлява. Като за начало си купихме номер 33. Естествено сме с Сесин мод. Така че да се захващаме за работа. Как са го вкарали този трактор тук? Стоят двете такова. Някаква тежест няма ли? Така, само ще си пари. Много ще насадиме жито. Приятел, само да те уведомя, че развиването настава много бързо. Това е, трябва много време. За да се развиеш. Просто бавно става.
Много бавно става. Казах, че ще се опитам. И ето, че започвам. Все от някъде. Трактори, комбайни, нищо не съм купувал. Каквото са служили на мапа, това е.
пак казвам, ще стане много бавно, ама може да се получи. Надявам се печага да ти хареса началото.
И със фитнеса малко спрях, защото имам да правя зъб, много пари заминаха. Въобще. Другото, само да не забравя, може да ме последвате в Twitch BG Valin, защото и там стримвам, не само в YouTube.
прибереме. Малко да напълним. Момчето, което ме помоли да направя поредицата, се казва Валери Петков, така че Валери, надявам се началото да ти е харесало. Как започвам? Надявам се да си доволен. Опа! Къде отиде там, бе? Така е, като нема тежест. Не е така. Ами, Валери, брат, надявам се да ти е харесало. Така че от мен беше това. Приятен ден.